И здравейте, аз съм Бързака и добре дошли в игричката Dying Reborn. Мисля, че се казваше, не знам тук също с където и да заглавието на игричката, нямам никаква представа. Значи това е нещо като... аз не знам как точно... Значи нещо като квест игра, стратегическа, но в същото време има някакви хипер готините хорор елементи вътре в нея. Ще започна един нов слот, нов сейф, така ще си направя, защото тук играх, да. Стигнах до четвъртия секшън, мисля, че са 6 или 5 общо. Е, сега ще ги видим. Сега ще видим всъщност колко са. Игричката е странна до момента, в който не е почна. В смисъл, тук в главното меню музиката е странна, лоудинга, като цялото с рибата на главата беше хипер странното. Ето, Section 1, Awakening Time. Я само да видя колко са Section 2, това също с Section 1 и Section 2 съм ги минал. Section 3 също я минах. Section 4 не съм я минавал, The Corrupted Land. Надявам се между другото за къде е окей, не съм го пробвал. Section 5, A Champion Liar. И Section 6, The Dying Man. What? Тук имаме някакви хипери... Да, явно с 6 секшени. Нека да започваме, драги зрители, игричката е хипер готина. Аз знам, нали, първите 3 секшена, т.е. половината игра, знам как се минава и ще гледам тук възможно най-бързо на ръж да ви представя всичко. Harbor Townlands... Между другото, не знам, но два пъти бях играл играта, два пъти бях почвал. Първи път всичко си беше точно, но втори път човека ми говореше на японски. Не знам защо. Съм се чува някого, аз за мото, така мото го ръгута, така нататък, някакви глупости, пълни, не мога да се намеря къде съм. И заради това изобщо трябва да го слушам. Можем да скипваме всякакъв сцена. Не можем в тях да... Добре, тук е на английски, добре, не се прецаква. Между другото са хипер тъпи сцените, затова директно ще ги скипвам. Сега, ще намаля малко аудиото, а то е намалено. Добре, надявам се аудиото да е окей. Надявам се аудиото да е окей. Ето, Dying Reborn. Така, значи ние се намираме тук. Сега, да, това се спускаше. Тук, мисля, че поглеждахме това и картината падаше, точно така. Do not waste even one minute. Това го взимаме. Тук има също пръчка да вземем. Сега. Тук мисля, че нямаше нищо. Тук алармата можехме да я видим, че можем да я отворим отзад, но нямаме с какво все още. Така, сега тук имам един чадър. Взимаме го. Не знам, още ми е хипер силна на мен играта. Аз ще я намаля за всеки случай. Примерно на 3. Не знам колко ще е тиха. Добре. Надявам се да е окей сега. Тук нямаше картините, нямаше смисъл да ги гледам. Тук отваряме завесата. Имаме писмо. Това са някакви меморите, които можем да четем. Тук който разбира се иска, може да спре да чете. Това са по принцип някакви новини тук. Тук имаме бутилката. Можем да я разлеем, в която ще падне монетка. И сега ще я достигнем с... това. С тап си отваряме инвентара. Взимаме този чадър и си придърпваме монетата. Чето наши печага, разбира се, не мога да помръдне масата, нали? Сещаш да иде да я вземе тази монета или просто е така се наведе да бъркне. Просто трябва да го направят малко по-сложничко. Извинявам се за камерата, обаче вънка времето е скапано, дъждовно. Няма какво да говорим тук. Добре, тук на пианото. Тук пианото пише 14 ноти мелодия. Ето ги тук нотите, които са със съответни цифри. Имаме 1-1-5-5-6-6-5-4-4-3-3-2-2-1. Малко ми беше трудно в началото, обаче после... Може би... Като ги погледнах под някакъв специален ъгъл, разбрах, че това също са някакви цифри. Не знам как точно. И да, значи има 1-1-5-5-6-6-5-4-4-3-3-2-2-1. Така. 1,
едно, две, три, четири, пет, пет, шест, шест, пет, четири, четири, три, три, две, две, едно. Тан, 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 тан. Готина музичка. Сега имаме клещи, с които клещи можем да отворим ете това. Готово, веригите се махат. Сега тук имаме монетката, която можем да поставим ето тук. Това се отваря тук, това трябва да го почистим. Имаме ето това, което можем да го поставим ето тук. И за сега друго нямаме. Сега, а какво още се правеше? Някъде се намираше ключ. Ето го, всичко е точно. Сега се камбаем на това с това. Избираме го. Идваме тук на алармата. И имаме ето този ключ. Който ключ ще ни потрябва за ето тази врата. Не знам, игричката е готина по принцип. Аз я бях видял в Замунда, но свикам, не ми хареса. В смисъл, изглежда като да е страшна, но не пише да е самия жанр страшна. За това си викам, няма какво да я гледам, обаче след това един приятел ми вика да я видя, и аз я видях, и след това може би месец по-късно вече, айде. Свалих я, защото си търсих някаква игричка просто, тъй като ми останах само с Home Sweet Home на компито. И ми трябваше просто някаква игричка. Така, Time is the key to liberation, minutes go before hours. Сега тук трябва да въведем код, който мисля, че беше DES. А, дер, дер, дер беше. Между другото, то говори прекалено много. Дълги са му репликите. Тия замръзнали сцени са прекалено дълги. Което не ми хареса, за това го скипвах. Но тук няма скипвам. Защото тук се разказва общо взето част от историята. Shirley? Is that you? Who trapped me here? Where am I? Shirley? No, I'm not Shirley. You must get out of here now. Otherwise, something horrible. What the hell is going on? Where's Shirley? I don't have much time. You need to protect yourself. The exit is on the second floor. Leave now, quickly. Hold on, don't go! What is going on? I have to find Shirley as soon as possible and get her out of this place. Така. Търсим нашата по принцип приятелка, която се казва Shirley тук. Имечът в Strange Woman. Тук свърши между другото първия чаптър. И директно продължаваме с история, защото някакво се бавим. Мен ми отне 10 минути да го направя първия. Може би, дали в рамките на 30 минути ще успея да направя първите 3? Ми е интересно. Може би не. Но може да стане по-дълго 30 минути, но ще се опитам първите 3 чаптера да ги направя в този епизод. Игричката много ме впечатли. Не толкова с графика, въпреки че и графиката и не е зле. Повече от към това колко добре са направени самите, самия квест, колко добре е направен. Самия квест, самите как да направите нещата. Много готино, хареса ми. Така и между другото не знам каква е логиката на тоя пичага с главата на риба. Тук ни заключват. Его тук е тоя пичага с рибената глава. Вратата от тук ли са маха. Е, сега ще се подаде нашия пич. Ето го. Ще ни покажат ли главата му? А, не. Ние директно се затваряме вратата.
Awakening Time Section 1 завършена. To be continued. Продължаваме с втория секшен. Игричката е много готина. Не знам между другото кога ще има епизод на Home Sweet Home. Може би съвсем скоро, просто напоследък не ми се снима на Home Sweet Home. Не знам, просто самата атмосфера на игричката леко ме потиска. Много беднопразна, не е толкова закачлива, но ще я продължим. Section to get locked up, продължаваме. Директно няма какво да я чакаме. Не е най-добре оптимизираната игра Dying Reborn, но е хубава. Така че, ако ви се бъгне това, че примерно почват да ви говорят на корейски, на японски, на китайски и така нататък, не дайте обръщате внимание, голяма работа. Случват се и такива работи. Но, задължително след като играете играта и мислите да я гасите, трябва да я сейвате. Задължително, защото аз направих първи път тази грешка, че не сейвах и просто трябваше да почне всичко от начало. Ставаме... Тук сме иначе в коридора, където е нашата врата. Квестовете от... О, тук където много говореше то, тук някакво много мъдразнеше, 10 години ми трябваше да му свърши разговора. Спираме това, защото мъдразни. О, то звук на лампата, о да. Аз тук всичко е точно. Easy dude. Добре, влизаме тук. Тук имаме буква. Тук имаме крик. Който крик, между другото, мога веднага да го използвам ето за тук. Така. А тук обаче нямам кода. Аз не помня какъв точно беше кода, но знам какво представляваше. Така, тук взимаме още една буква и тук въртваме кранчето. Easy. Сега там вече имаме гьолче. Сега аз обаче изпуснах нещо, добре че със стих... Добре че със стих, сега тук е в ония кашон точно, той е толкова видимо, че има нещо в този кашон. В този кашон изпуснах ете тази кърпа, която трябва да я намокрим ете тук. Във водицата. Намокри ли я? Взех я така. Сега идваме, трябва да избършим ето тия рисунки, които са ето тук. Имаме 0704, това кода... Да, рисунката, който... Чакайте, който иска, разбира се, може да се чете. Да спрема пауза. Сега 0704. Easy. Така. И сега тук трябва да се поставят буквите. Само че аз... Това е хипер лесно да се разбере всъщност името на тази жена, че всъщност е Лили. Не е много трудно за разбиране. Така. Обаче липсва едното и... Сега тук имаме карта за влизане и тук имаме едно такова, което обаче е покрито с мръсотия и това ще го вземем и ще го камбайнем тук. Вече е почистено, всичко е точно. Кърпата няма какво повече да я взимам. Взимам си картата She used to need you. Естествено. Сега тук е това като го пускахме, вървеше ете... Да, ето тази пътя. Ще я пуснем. Affection is a gift from the ancestors of mankind. But ruthlessness is a gift that mankind gave to itself. Who are you? Oh, please pardon my rudeness. I am the host here, and all of this is under my control. You may call me the guide. I guide the puny, the weak, and the wretched like yourself. Are you prepared to receive my gifts? What are you talking about? You're crazy. What have you done to me? Where is Shirley? Now, no need to get defiant. I have some great entertainment in store for you. You will be amazed. I promise you.
Hey, who the hell are you? Why do you know my name? Where is Shirley? Shirley? She really is quite charming, isn't she? Hey, asshole! What did you do to her? Huh? Damn it. You were coming to get my head. Топа почва тук с големите прекъски. 20 години и половина. I can't remember anything before waking up in that room. This constant headache. Damn it, Shirley is probably trapped in this house. That lunatic might be torturing her too. А, няма да трябва повече, брат, много дрънкаш. Моля ти се. Тук има още едно мемори между другото, което иска може да спрям пауза да прочете. Его тук всъщност то, което гледахме по телевизора е тук за вратата и се скри веднага. The flowers of evil are flower flourishing forever. Така, тук имаме Тиксо. Така. Сега. Тук между другото можете да видите топичега с рибената глава, който е... What the fuck, bro? Сега тук ако тропнем на вратичката, да погледнем. Пробваме да отворим вратата 20 години и половина, въпреки че виждаме, че тя е заключена. Тук падат кашони. Чупи се дръжката. И изнема оправяме вече. Да, обаче тук като падна това, имаме си радио. А други имахме ли? Нямахме. Добре, сега това радио трябва да го поставим тук. Отваряме този панел. И тук имаме този кейбъл конектор. Сега, какво правим с него? Имаме кейбъл конектор, който ще го вържим ето тук. Имаме и Тиксо, което ще го вържим ето тук, за да свържим това. И сега просто трябва да пуснем тока, който върви от тук така. И от тук така. И от тук така. И вече имаме ток. Пуска се радиото, подлеждаме тук, че пише First Place in the F-104 Radio Singing Competition, което значи, че имаме F-104. Идваме ето тук и трябва да наберем просто F-104 радиостанцията. Ето я. 520. Къде ме ти е химикал тук? Аз съм химикал. Ага. 520-345. 520-345. Имаме вече кода. 520-345 за ето това куфърче. Така, 520-345. Слагаме го. 520. И едното е готово. Идваме тук на другото. 345 трябва да наберем. И вътре, какво всъщност имаше? Аз съм забрал. От вчера, аха, картата, която ми трябваше, да. Картата, която ми трябваше. Сега, отварям я, селектвам я. И идваме. А тук, между другото, като тропнем, ще видим, че не мога влезем някаква дърпа, някакво тяло, което всъщност не е тяло ми, по-скоро е някакъв манекен. Не знаем защо. И поставяме карта ето тук. Всичко се отключва. Тук имаме част от цакова. Сега тук имаме чадър отново, който може да се вземем и ще ни трябва за да... А това, това по принцип това седи тук, омага. Дърпаме ключа от там. Easy. И влизаме с него в офиса. Така. Сега тук в шкафовете имахме ето това, което това всъщност трябва да го поставяте тук. Тук мисля, че нямаше... Аха, тук ни трябваше ключа. Сега тия работи тук, взимаме още един мемори, който разбира се може да... Който иска да чете тук, може да спрем пауза да прочете. Аз не чета. Мисля, че нямаше нищо тук, ако не съм бъркам в тия шкафчета. Да, сигурно нямаше нищо. Сега, тук пак нямаше нищо. Падаме, бутаме тази картина, слагаме ето това тук. Имаме ето тази карта тук, която е
първото, така, ще го направим. Така. И ни се отключва първото шкафче, в което всъщност... аре, махса. В което всъщност намираме ето това нещо, което веднага можем да го използваме, за да го сложим ето тук. И да дръпнем тока. Всъщност да, вентилатора. Който вентилатор, разбира се, ни върши перфектна работа, защото тук намираме още едно парче от карта, което е финалното парче и го пействаме ето тук. Това е картата на стаите. Ние по принцип от стая 102 излязахме. Сега, чакайте, от стая 102, нали така? Да, от стая 102. Бяхме в стая 103, всъщност не знам къде сме. Блин, fuck this shit. Сега тук ми трябва... чакайте, това е стая 105. Да, значи точно така. Значи ние сме дошли от... След това от къде съм дошъл? Тук имаме 9 шестици. Помага. Сега тук се поставяше още един код, който обаче не го помня какъв беше. Имаме проблем. Аха. Сега. Какъв беше кода? Чакай бе. Тук го имаме, бе. 3402. Имаме 3402. Easy. 3402. Перфектно, това беше първия код. Изявам буквата Y. И имаме кода 1233. 1233. Всъщност, може би то тук трябва... Да, ето, то се е показано всъщност, че това беше по дължина, това е по ширина, 1233. Така, значи тук трябва да е 1, тук са 2, тук са 3, тук са 3. Не, бе. Тук е 1, т.е. 1, 2, 3, 3. Ха, чакай. 1, 1, 2, 3, 3, 3, 4, 0, 2. 1, 2, 3, 3, 3. Едно, така, 3, 4. 1, 2, 3, ми би трябвало да е така, бе. Омага. Би трябвало третото шкафче вече да се отвори. Или... Добре, чай, сега ще идем да поставим това нещо. Тоест, последната буквичка, която имаме, ще я поставим. Ето така. Тук. Изи. Има още едно мемори, което... Тук, ако искате, можете да четете. Аз няма да чета. Така, но това само беше част от цялата работа. Сега тук, опа, изкарах си къла за пореден път. Save her, 3535. Това е кода, значи по третото шкафче всъщност май беше пак memory. Не съм сигурен. 3535 е кода, с който вече влизаме в третата част на играта. В третия чаптър, третата история, да я знам. Третата част като цяло. Get locked up. Готово е. Така. Отнени към 25 минути. Добре. Сега ще направим и третата част. И може би в други епизод вече ще направим и останалите три. Така. Игричката е леко трудна вече след втория чаптър. Тоест, първи и втория са лесни. Третия вече изиска малко да си понапънете мозъците, защото все пак това е пъзъл игра, нормално да искате хера от вас. Oh, what the fuck. Но да, игричката си е година, няма какво да говорим. Сега ще изчакваме тук лоудинг номер 2 да зареди. Тук вече сме в един бар, между другото.
в бара там, на то, ние в някаква болница ли сме, не знам точно какво сме. Ай, събужди се, братле. Ставай. То не мога, трябва като говори. Така, сега, на горния етаж какво имахме? Тук в кутията имаше нещо. А, да, стих се тук. Самата кутия беше залепена, аз трябваше да взема нож отдолу. Но тук обаче никой не ме пита, взимам си дръжката за, за скрудрайвера. Сега слизаме долу. Тук имаме код за тази кутия. Тук имаме камера, която се движи, нещо друго тук е интересно, имахме ли? Няма. Добре, сега, обръщаме ето този стол, за да можем да вземем ето това нещо. Сега го комбайнваме с това и вече имаме скрудрайвер, с който можем да отворим още една аларма ето тук. Вътре, аз всъщност не знам какво имаше, не помна. А, вътре имаше, да, ето това. Сега. Тук разглеждам, а тук имахме нож, който нож сега ще ни потрябва да се качим горе и да отрежем онази кутийка тук, която имаме. Ето я. Така, сега тук вътре имахме червената батерия. Червената батерия всъщност ни трябва ето за това влакче тук. То не е влакче, ми е някакво камионче. Ни трябва точно две батерии, червена и жълта. Поставям я. И го завъртам, тук вече ни трябва жълтата, която трябва да я намерим след време. Сега взимам и ето това нещо. И комбайнвам се след това нещо, което... което нещо всъщност, къде го изсипвах? Аз го изсипвах някъде. Тук е нещо между другото, друго имаше ли? Аз съм позабрал малко работите. Въпреки, че вчера го играх това нещо. Ага, тук имаме куфърче, но този синия ингредиент така и не разбрах къде трябва да го турим. То какво се пише? Liquid така, this smells like some kind of... Аха, чакай, то беше за ето тук, бе. Ето го. Почистваме. Don't touch the clocks on the wall. Имаме тук някакви права. Така, smell you cannot use as female, you can use both toilets out of a watch out for electricity in toilets, make sure you have money before sitting down. Never enter this bar naked, teenagers are not allowed, don't use your nose to drink, watch out for allies, yell out when you see allies. Това са някакви пълни тъпи правила от всякъде. Сега. Тук между другото, като поглеждах, тук имаме... тук имаме 525. 525, това дали е единия код? Гледам часовника, зари това. Защото не помня как ги въвеждах. Добре, 525 е единия часовник. Другият часовник е този тук, който е... 230. Надявам се да е това. 230. О, много добър! И вътре всъщност имаме ключ. Друго можем ли да вземем от тук? Не, имаме ключ, който е ключ всъщност за туалетната. Ето тук. Това е мъжката туалетна. Тук падаше манекена, да, това не ма стряска вече. Тук пускаме вентилатора, който ни пускаше едно листче хартия, което за какво... То мисля, че беше кода за фризер, ако не се бъркам. Тук мисля, че се криеше кода за фризер, в който е жълтата батерия, където е за това камионче работата. И то просто е някакво memory. Don't put on the refrigerator. Enjoy the scenery from the men's view. Sit in front of the bar counter to drink with friends. Enjoy the cool wind blowing from the fan. Absolutely obey the hidden rules. Don't forget to obey other rules. Чай са тук. Чакай малко. Какво пишеше? Enjoy the scenery from the men's view. Това е men's view. Six old frames. Добре, може би първата цифра е 6.
Да, бе, той има... Добре, значи има 4 уискита. Четири уискита. Има 3 вентилатора. Значи 6-4-3. 6-4-3. Absolutely obey the hidden rules. Hidden rules. Какви са hidden rules? Скритите правила. Ми... Не знам, но All Beer Free Tonight виждам две такива. Да не би... Не знам. Шест, четири, три, две, осем. Добре, 6-4-3-2-8. Не знам, 6-4-3 ги разгадах, но 2-8 така и не може да разбера до последно за какво са. Слагам го това. Отваря се камиончето. Взимаме си дистанционното, което го пускаме тук на телевизора. Thank God, you're still safe. Great, it's you again. I met that lunatic after going out the door. He wants to trap me here. Can you open this door for me? No. I can't do that now. Listen, I don't have much time. And he's coming. Who, that madman? Does he live with you? Who are you? I'm Connie. Добре, разбрахме, че тази каза Connie. You shouldn't be asking me these questions. What was that sound? Came from the kitchen. It's too late. I have to go now. You must regain your memory. Та не мога да разбера откъде идва. Go to the kitchen. Why do I have to go to the kitchen? Because Shirley is there. О, отиваме в кухнята. What do you want? Don't hurt Shirley. Отиваме в кухнята. I'll give you anything you want. Just don't hurt her. Добре. Сега ета врата се отваря. Ние вече сме, разбирате ли... Всъщност, как ще идем до кухнята от тук? А ние сме на някакво съвсем различно място, разбирате ли? То всичко се промени! Това беше Section 3, драги зрители. Може би сега след като... След този лоудинг тук ще спрем този първи епизод на Dying Reborn. Една много странна, но също време много готина, интересна игричка, която ви каза, кара да си размърдате малко мозъците. Това е хипер якото. Има някакви страшни елементи в нея, не е някаква повърхност на 2D грозна скапана игра, която е квест, както са по принцип повечето квестове. Не е някаква point and click, т.е. само седите и цъкате на някакви места, можете да се разхождате, можете да правите разни работи. Пъзлица готини, харесва ми. The Corrupted Land. Добре, нека да влезем само да видим какво ще представлява Section 4 и ще започнем с нея в следващият епизод на игричката. Защото на мен хипер много ми хареса и между другото току-що минахме половината игра, което може би значи, че в следващия епизод ще я довършим. Поне така се надявам. Не знам дали сега ще играя в другия си сейф пак от там, където всъщност бе стигнал, което е точно тук, за да мога вече да ми е по-лесно да ви представя на вас нещата, вместо да се лутам, защото аз по принцип не обичам да се лутам в игрите. Shirley! Shirley! Първоначалните разговори ги мраз. Добре, тук сме в някаква кухня, интересно, изглежда ми, че ще има доста пъзели. Прилича ми малко на... добре, виждам вече няколко 3-4 пъзела готови. Но какво ще случи? Как ще станат нещата? Искам само да направя сейва тук. Да, искам да го оверрайт на този сейв. Всичко е точно. Надявам се да ви харесало това клипче. Ако е така, дайте лайк, коментари, се абонирайте. И ще се видим в следващия епизод. И до скоро. Чао!